сестри, повечето от вас сигурно знаят, учителят казва, че ума е свързан с стомаха и сега за по-добро храносмиване ще имаме една прекрасна лекция от брат Мирослав Бачев. Той ще ви каже темата и след приключване на неговата лекция, който има желание да зададе въпроси, след това. Благодаря. Брат Мирослав Бачев. Здравейте на всички. Предварително се извинявам, че съм с шапка, но прическата ми е такава и е наложително на слънцето да имам. Обявен е час и половина за тази лекция. Няма да ви мъча толкова много, не се притеснявайте. С няколко думи. Заглавието на лекцията е Библията, съзнанието и природата. Не се ли чува там? Не се чува. Добре. Да. Така, темата е Библията, съзнанието и природата. На пръв поглед, какво общо има между тези три идеи, между тези три понятия? От една страна, нашето съзнание, което оперира както с сетивността, външния свят, предметите, така и вътрешния свят. От друга страна, природата, това, което ни заобикаля. И от трета страна, Библията. На пръв поглед, като че ли нищо общо. Но ще се опитаме да ги свържем тези три неща и да видим как те влизат в взаимодействие. Така както и каза Еники, за добро храносмиване, да се припомним основният въпрос, който вълнува множество хора още от древността. Кое съзнанието ли определя действителността, това, което е около нас, или точно обратното? Или действителността определя съзнанието? Бих казал, че може би и двете. Но този въпрос в древността всъщност се е свеждал до нещо много елементарно, на пръв поглед за нас. Това е отношение между видимо и невидимо. Всичко, което ни заобикаля и това, което е в нашия субективен свят. Тези две понятия, видимо и невидимо, след това се превъплъщават в други две, вътрешно и външно. Това са много общи понятия, които в тяхната еволюция стигат днес до това, което разграничаваме като съзнание и култура от една страна и природен свят от друга страна. След вътрешно и външно, разбира се, идват друга една двойка, това е двойката душа и тяло. В последствие ум, материя, по-нататък съзнание и телесност и малко по-нататък в изследванията това са отношението между културата, т.е. това, което човешкият субективен свят създава, чрез своето творчество, и природния свят, това, което създал Бог. Сега, ще ми се първо да разгледаме тази тема с оглед на едно отношение между първите две понятия, т.е. съзнанието и природата. Какво общо има между нашето съзнание, това, което субективно преживяваме, мислим, чувстваме, от една страна и от друга страна природния свят около нас? Има ли нещо общо и какво е то? Искам в това отношение да започна с една мисъл от учителя от Завета на цветните лъчи, от обясненията към Завета на цветните лъчи, и тя е следната. Често някои говорят за астралното тяло. Такива аз питам дали разбират физическото си тяло и ако него достатъчно не разбират, какво биха знаели за астралното? Ние притежаваме всичките неща в физическото тяло и не бива да искаме да се освободим от него. А духовното тяло, което сега се сформира, трябва да се ползва от това, което му се дава. Физическото тяло е свързано с цялата материя и то е ключът. Чрез него ние влизаме в видимата природа, за да се ползваме от нея. И сега, нещо, което на много места се намира при учителя в беседите и лекциите,
с оглед на това отношение съзнание и природа като основна идея е, че всички видими форми около нас са проекция на нашето съзнание. Дали това е така? Бог ли е създал природата или нашия субективен човешки свят? Или може би такъв въпрос въобще не трябва да се задава. Сега. Има една лекция на общия клас, в която учителя още в началото, мисля, че беше 4-та година, не мога да ви цитирам в момента точно, още в началото на лекцията представя един космологичен модел и той се състои приблизително в следното. Абсолютното създава или така от него излиза, ако мога така по друг начин да се изразя, обективния божествен свят. Тоест космос, най-общо смисъл на думата. От този обективен божествен свят, от космоса, проистича субективният човешки свят. Тоест всичко това, което притежаваме, в нас вътрешно и преживяваме. Разбира се, според мен тук контекстът е космологичен, това означава общото съзнание на човечеството. А човечеството не е само на Земята, знаем. И за този субективен човешки свят проистича или той създава обективния свят, който ние наричаме природа. Тоест това движение, абсолютно обективен божествен свят, космос, субективен човешки свят и от него вече навън към природата, тук ще се опитаме сега да видим с какъв ключ може да открием и да свържем всичко това за връзката помежду им. Или с други думи имаме едно движение от космоса към съзнанието, от една страна и от съзнанието към природата. Съзнанието на човека или по-скоро на човечеството, което тук пак правим една бележка, не е само на Земята, всъщност абсорбира формите на обективния божествен свят и ги проектира в природата. Това нещо можем да го срещнем, разбира се, под различни форми, на много места в беседите. Не на едно място. Само да припомня степените на съзнанието, които учителя на много места дава в своите беседи и лекции. Само да припомням, всички ги знаем, разбира се, но за тези, които не са запознати, човешкото съзнание или съзнанието на човечеството, учителя подразделя на 4 основни степени, които, разбира се, имат и подстепени, на които в момент няма да обръщаме внимание. Те са подсъзнание, съзнание, самосъзнание и свръхсъзнание. Спомняте си също така, че първата степен, подсъзнанието, се притежава от минералите и растенията. Втората от животните, третата от човека, четвъртата от по-висши за човека същества, но същевременно се съдържа и като потенция в човека. И много често и актуално е проявена. С други думи, целият този природен свят, който наблюдаваме с неговите 4 царства, е пряко свързан с тези степени на съзнанието. И в този смисъл тази основна теза, че външните природни форми са проекция на субективния човешки свят и на тези 4 степени на съзнанието, се оказва не толкова чудна, не толкова на пръв поглед, странна. Освен това, всичко, което съществува в природата, съществува в човешкото тяло. И тук съм сигурен, че всеки веднага би направил определени аналогии. Минералното царство. На какво съответства в нашето тяло, например? На костна система, нали? Да. Растителното царство. На физическото тяло само. Етерното и астралното в момента не са ни тема. Да, съжалявам. Може би ще разочаровам някой. Да, на кръвоносната, по-скоро. Кръвоносната система е свързана с... растителният свят е пряка проекция на нашата кръвоносна система. Вече за животинското царство.
Тук е вече органовата ни система, защото има пряка аналогия между органната система на животните и човека. И вече нервната система, т.е. нашия мозък, е свързан Сега искам да ви прочета една мисъл от учителя. В Сила живот, например, той твърди следното. Всичко, което ние виждаме на Земята, представлява човекът разложен на неговите части. И както ще видим по-нататък, това не се отнася само за тялото, а се отнася и за съзнанието. Минералите, растенията, животните, това е човекът разложен на своите части. Следователно казва, когато изучаваме животните, ние изучаваме човека. Когато изучаваме растенията, ние изучаваме човека. Това е една интересна мисъл. Тогава се оказва, че ботаниката, минералогията, зоологията са дялове на антропологията. В някакъв смисъл. И ако това е наистина научният свят успее да го разбере правилно, би се получило много интересни синтези. Научни. И още една мисъл. Оригиналът на всичко е вътре във вас, а отвън е само копието. Което всъщност потвърждава и основната теза на това отношение, което сега тук представя между съзнание и природа. Или с други думи, човек не би разпознавал природните форми и въобще каквито и да са форми отвън, ако преди това не ги притежава в своето съзнание. Като мисъл, форми или както искаме може да го наречем. Ако не ги притежава преди опита си с природния свят. Това е интересна тема, според мен, която може да се разработи много. От тук има няколко изводи с оглед на себепознанието. Какви са те? Когато изучаваме природното царство, природните царства по-точно, да речем изучаваме животните или изучаваме растенията, с това вече ние изучаваме и нашето собствено тяло и не само, изучаваме и процесите на нашето съзнание. Това ми се струва нещо, което ако човек осъзнае изцяло, какво се случва, когато всъщност той наблюдава една боболечица или наблюдава някакво растение или изучава какви клончета има, ако той успява да прави тези аналогии към тялото си и към съзнанието си, тогава по-добре би разбрал и себе си. От една страна. А от друга страна, когато изучава актовете на съзнанието си, на собствените си преживявания и собствените си процеси, мисловни, чувствени и така нататък, той чрез това пък може да разбере по-добре природния свят и природните форми. Тоест има едно двойно движение между съзнанието с оглед на познанието от съзнанието към природата и от природата към съзнанието. И това, което ни интересува с оглед на настоящата тема и за Библията, мисля, че можем да го интерпретираме и да го разберем по-добре чрез ключа, който използвахме в началото за 4-те степени на съзнанието. И тук, ако позволите една мисъл, искам да цитирам от учителя, която ще ни помогне да разберем нещо по-нататък. В човека има 4 основни неща, на които трябва да обръща внимание. Първото положение на своето подсъзнание. То е божественият склад на всички уния придобивки на миналото. Свръхсъзнанието, то е висшето божествено съзнание. То са два полюса. Единият подсъзнанието, другият свръхсъзнанието. Подсъзнанието, това е запад, а свръхсъзнанието е отгоре. Ти от подсъзнанието трябва да минеш в съзнанието. Нещата трябва да ти станат ясни. От съзнанието трябва да минеш в самосъзнанието, както хората сега са минали. Има велики хора, които до сега са придобили свръхсъзнанието. Сега хората са дошли до самосъзнанието, а някои са още в подсъзнанието. Има хора, които са в подсъзнанието, други в съзнанието, трети в самосъзнанието и най-напредналите хора в свръхсъзнанието.
И сега да идваме тук и до връзката за отношението между съзнанието и Библията. Спомняте се завета на цветните лъчи. Една от първите страници с трите символа. Летящия диск, най-отгоре кръста и до него еврейската звезда или старозаветната Соломонова звезда. И си спомняме също, че учителя дава една уникално степенуване на развитието на човечеството, в което той използва едни разпознаваеми за европейското самосъзнание образи. В беседата "Пътят на ученика". Сигурен съм, че всички сме чели, не по един път, сме се приписвали на тетрадка. Кои бяха, спомняте ли си? Ето да. Точно така, "Пътя на ученика" уникална беседа, а не само въобще като беседа, а и в това, че той дава тези, наистина никъде до сега не съм срещал подобно степенуване за тези образи, които ние всички разпознаваме: старозаветен, новозаветен, праведен и ученик. Да видим дали те с тях и с ключът на 4 степени на съзнанието можем да открием някои аналогии в библейските текстове. В обясненията към завета на цветните лъчи на светлината учителят твърди също нещо много важно за нашата тема. И то е, цитирам: "Основните неща от Библията са скрити в природата и в нашата душа." Сега, това твърдение може да бъде тълкувано разностранно, но по отношение на нашата тема, това, което ние искаме да наблегнем тук, е да видим дали това, от което до сега говорихме за 4 степени на съзнанието, които се проектират в нашата костна система, кръвоносна система, мозъчна система и така нататък, от една страна, както в природните царства, от друга страна, както и в 4 природни стихии, от трета страна. Дали някъде можем да разпознаем подобно нещо и в библейските текстове, и в библейските книги. Така. В Нова завета на цветните лъчи на светлината има една податка от учителя в това отношение. И това е стиха от Откровението на Йоан, 5 глава, от 11 до 13 стих. Всички сме го чели, само го припомням. "И всяко създание, което е на небето и на земята, под земята и в морето, и всичко, което е в тях, чух, че казва: на този, който седи на престола и на агнето, да бъде благословение и почест, и слава, и владичество во веки веков." И под линия, разбира се, там, където стои небето и там, където е под земята и в морето, са дадени едни означения, и те са: небето, свръхсъзнанието, под земята, съзнание, и в морето, отдолу под линия, подсъзнание. А в разясненията към завета учителя директно твърди: на физическото поле небето представлява свръхсъзнанието, земята съзнанието, морето подсъзнанието. Може би на място, където е на земята, съответства степента на самосъзнанието. Но просто по някаква причина не е поставено там. Това е мое предположение, пък и не само мое, то се подразбира. Така. По такъв начин ние можем в най-широк план да тълкуваме природните сили и обекти като символи на степените на съзнанието. И от тук небето и планината. Когато говорим за небе и планина в Библията, в повечето случаи можем да подразбираме или да интерпретираме съответния текст през ключа на свръхсъзнанието. Разбира се, там, където се говори за въздух, за летене, за птици, за това царство, можем да го интерпретираме чрез ключа на самосъзнанието и така нататък надолу. И в този смисъл, по отношение на Библията, както историческите събития, така и природните обекти могат да бъдат тълкувани като процеси на съзнанието. И аз смятам, че една такава тема е доста благодатна. Искам да обърна внимание на едно схващане за нивата на тълкуване на библейските текстове. Ако си припомним средновековния тип тълкуване,
то подразделя тези нива на 4. Не на 3, на 4. Разбира се, първото е буквално тълкуване. Това е нещо, което се случва, някакво събитие или нещо се казва чисто буквално или буквалистично, по друг начин казано. Второто ниво е алегорично, иносказателно, тук попадат символите. Третото ниво е нравственото, какъв морален смисъл се влага в съответното, или ако той не е явен, да се намери какво нравствено послание има съответния стих. И накрая последното е така наречено анагогическо. Това е, ако такава дума на български не звучи много добре, от гръцкото анаго, водя нагоре, възвесявам, възвеждам. Тоест нещо, което въздига душата, последната степен. И още един такъв интересна мисъл на учителя в това отношение за разбиране на Словото. Учителя твърди, има една красива страна в четенето на Словото. Тя се заключава в разбирането му. В разбирането на нещата има разнообразие, а в неразбирането еднообразие. Човек може да гледа на света по няколко начина. Първо, той може да гледа на света през една малка дупчица. Второ, той може да гледа на света през прозорците на своята къща. Трето, той може да гледа на света вън от своята къща. И най-после той може да гледа на света от високо, отгоре. Следователно, 4 начина има за разбиране на Словото. Ето защо вие трябва да различавате вътрешното схващане и разбиране на Словото от външното разбиране, т.е. от разбирането по буква. Когато някой казва, че е чел Словото и го е разбрал, той трябва да знае, че Словото е обширно като света. И в този смисъл смятам, че и Словото на учителя, и библейското Слово, можем да се опитваме да го разбираме, интерпретираме през съответно тези 4 степени на съзнанието, за които говорихме и до сега. Ако правим това, мисля, че бихме го разбрали пълноценно. Така, Новия завет можем условно да го разделим на 4 раздела, подраздела. Евангелие, деяния на апостолите, послания и откровение. Сега, разбира се, защо са 4 Евангелия, темата ще оставим на страна. Но аз смятам, че и тези са достатъчни за разбирането на Христовото учение. А и това, което е дадено от учителя вече, като всички тези ключове за разбирането на Библията, мисля, че е достатъчно. Но, можем ли да разгледаме, например, аз смятам, че можем, 4 Евангелия и съответно 4 евангелиста през този ключ, който до тук очертахме. Евангелието на Матей, например, не случайно той е написано на арамейски език. Т.е. говорим език на Исус и апостолите. Арамейски език е семитски език, групата на семитските езици, близък до библейски еврейски език. Арамейски е основният език на Талмуда. А Евангелието не случайно също така започва с старозаветната история на Исус. Т.е. подчертава родовото им корени. Тази тема е типична за старозаветното съзнание, въобще за старозаветния дух. Да се разглежда всичко родово, коренно, откъде проистича. И това е типична тема, според мен, за подсъзнанието. Какво стана? По-далече. Прекъсва ли? Ами не зависи от мен. Техническият редактор, ако може да се включи. В това отношение и през този ключ ние може да разглеждаме, разбира се, сега, като говоря за разбирането на Евангелията през 4 степени на съзнанието, бих желал тази тема да се разбира малко по-широко. Нали? Това, че аз ги свързвам с 4 степени на съзнанието, това не означава, че примерно Матей като старозаветната степен или подсъзнанието и че всичко абсолютно пасва, цялата аналогия е, как да кажа, като машина, нали, като пълна. Искам да бъда разбиран правилно. Този опит за интерпретация на 4 Евангелия, 4 евангелиста е по-скоро да се опитаме да разберем дали и как в Библията, или тази мисъл на учителя, това, което го има в природата, го има в душата, го има и в Библията, дали можем, това е, разбира се, опит, ще покаже
как да кажа, ще покаже бъдещето и вашите реакции, дали е така. Но по-нататък, Евангелието на Марк, според мен може да бъде свързано с степента на съзнание и това, което учителя говори, новозаветен. Старозаветен, новозаветен. Защо смятам така? Това Евангелие започва с, разбира се, тук нямаме време да изследваме пълното съдържание на 4 Евангелия, но вкратце. Започва с историята на Йоан Кръстител, който приготвя пътя на Христос и кръщението на Исус от Йоан. И символно това означава и преход от старозаветното към новозаветното съзнание. Преход от старозаветното към новозаветното посвещение. Една от първите теми е конфликта на Христос с книжниците, т.е. с представителите на старозаветната мъдрост. Евангелието на Лука смятам, че може да бъде свързано с степента на самосъзнанието и степента на праведния. Защо? Втори микрофон. Той не работи. Този ли? Вие сменихте. Не сме, ама тук работи ли това? Работи. Добре. Благодаря. После с кредитната карта ще ги платим. Така, Евангелието на Лука, степента на праведния, степента на самосъзнанието. Този не се чува. Я да видя, ако моля да не плащам. Така чува ли се? Така се чува, добре. Ще говоря малко по-силно и ще се чува. Да спестим от сметката. Така, Лука, според древните данни, е образован човек. Образован, разбира се, в смисъла на доколкото е възможно тази епоха. Освен това, той е лекар. Учителят казва, че праведният човек е човекът на праведният като степен е човекът на правовия ред. Човека на културата, т.е. това, което днес имаме изградено като право, като въобще цялата тази система. И Лука така и започва. Той разказва, цитирам: "Намерих за добре и аз, след като гриживо проучих всичко от начало, наред да ти опиша достопочтени Теофиле", и така нататък, и така нататък. Тоест, той вече говори като изследовател. Той е събрал някакви данни, изследвал ги и ги представя. Изследването е типичен продукт на нашата петта подкоренна раса, или според мен това пряко съответства на степента, още 50 лева, на степента на самосъзнанието, на умствения процес. И не случайно Лука е спътник на апостол Павел. Според мен посланията на апостолите също могат да бъдат интерпретирани през тази линия и посланията на апостол Павел специално, според мен, съответстват и могат да бъдат разбрани най-добре през ключа степента на самосъзнанието. Лука все пак е бил и спътник на апостол Павел, се грижил и за неговото здраве. Освен това, той като образован, неговият стил е такъв литературен, книжовен. Той е много по-изискан стил, например спрямо Евангелието на Марк. И разбира се, за любимия ученик на Исус, Йоан, смятам, че е напълно, изцяло несъмнено съответства на степента на ученика, степента на свръхсъзнанието. Без съмнение Йоан е мистик. Това още в древни времена е наречено мистично Евангелие и съвсем не е случайно. То коренно се различава от другите 3 Евангелия, както по стил, така по съдържание, така и като послание. Само тук ще вмекна една бележка. Само Йоан твърди, от всички автори, които са включени в Новозаветния сборник, само той твърди, че Бог е любов. На 2 места в едно от посланията си. На 2 места сякаш затвърди тази идея някак. Сега, тук една тема искам да обърна внимание, като говорим вече за Евангелието на Йоан и свръхсъзнанието и степента на ученика, че в никакъв случай тези степени не бива да се разглеждат самостоятелно една от друга, както няма и самостоятелни неща в природата, както няма и самостоятелни неща в човешкото тяло. Костите не са нещо отделно от кръвоносната система, нито са отделно от мозъка и от нервната система. Тоест, искам да кажа следното. Степента на свръхсъзнанието, степента на ученика абсорбира предните 3 степени, а не ги отхвърля.
Не ги премахва. В никакъв случай. Всяка степен след първата, т.е. новозаветния абсорбира в себе си, приема най-добрите черти на старозаветния, праведния взима най-добрите черти на старозаветния и новозаветния, съответно ученика или свръхсъзнанието притежава и в потенциален и в актуален вид най-добрите неща от предните три степени. Иска ми се в тази връзка в тема Библия и четворка да разгледаме и ако може една тема от Стария Завет. Спомняте ли си сега колко пророци имаше и как се подразделяха в Стария Завет, пророците в Стария Завет? Галя да не казва, защото колега се няма. Моля? 400. Дай Боже и 400 да са, ама май по-малко бяха. Да. И спомняте си, 4 големи пророци. Не може, ти си мълчиш. Не чух. Браво. Ето четиримата големи пророци, има и 12 по-малки пророци. Но четиримата са точно тези, които изборихме преди малко. Езекил, Йеремия, Даниил, Исаия. Смятам, че и тези четирима пророци могат да бъдат разгледани през темата за четирите степени на съзнанието. Защо смятам така? Езекил, според мен, съответства на степента на старозаветния и степента на подсъзнанието. Езекил, спрямо всички останали трима пророци, най-силно утвърждава религиозните ритуали. Той е поддръжник на религиозните ритуали, да се спазва точно и така нататък. Освен това, той утвърждава в посланията си трансцендентността на Бога. Това означава, че Бог е отделно от нашия свят, някъде извън него е. Трансцендо преминава. Отвъд това е. А това е тема типична за старозаветния тип съзнание, че Бог е далечен. И ако се спомним нещо тъкмо, защото е далечен, той е съдник. Той ни съди някъде отдалеко нас тук. Темата, че Бог е любов и така нататък е новозаветна тема вече. И че това, че е близо до нас, защото като любов, той е в сърцето ни. Йеремия, най-важните теми за Йеремия са душевната борба, отчаянието, участта, глас срещу идолопоклонството. Йеремия много често повтаря, че за Бога е много по-важен нравствения закон, отколкото ритуалността. Ще се спрямо Езекил, например. И че законът трябва да се напише не върху камъка, в сърцето на човека. Една типичност новозаветна тема. Христос говори същото. Даниил. Впрочем, Даниил е много обширна тема. Тук ще спомня само няколко много важни неща за него. Това, което ме интересува с оглед на нашата тема. Той е прочут със своята проницателност, прозорливост, мъдрост. Освен това е заемал държавни постове. При Навуходоносор, египетските цари Навуходоносор, Валтасар и Дарий. Книгата му разкрива Божието всезнание. Според мен това напълно съответства на степента на самосъзнанието. Даниил. Тук вече имаме такъв, освен това, то не само заради мъдростта, разбира се, защото мъдростта може да бъде качество на свръхсъзнанието, но това, че заема държавен пост, това, че участва въобще в цялата тази уредба, в правовия ред, така да се каже, според мен много добре може да се свържи с степента на праведния, според класификацията на учителя. И разбира се, кой остана? Моля се. Да, остана пророк Исаия, разбира се. Исаия още в древно време е славен като един от най-поетичните пророци. И между другото той е точно такъв. Той е невероятен поет. Исаия, който чете Исаия, ще се вдъхнови, ще стане и той поет. Ще се развесели. Да. Исаия наистина в това отношение и той има много хубав стил. Наричан още в древно време орел сред пророците. Орел сред пророците. А основното му послание на Исаия е, че Бог е свят. И че светостта е самата същност на Бога. Не нещо друго, а светостта. И друга основна тема, че светият Бог обитава не нищо друго, а планината Сион.
връзката с планината и с свръхсъзнанието. Според мен е без някакво съмнение, че от четиримата пророци, ако можем, разбира се, да ги интерпретираме, според мен можем, през тези 4 степени, за които говорихме, Исаия напълно съответства на степента на ученика и на свръхсъзнанието. Също така смятам, че посланията на апостолите, т.е. третия раздел в Новия Завет, също могат да бъдат интерпретирани през нашия ключ, който чертахме до тук. И според мен Петър и Юда, посланията на Петър и Юда отговарят на старозаветния тип или на подсъзнанието, на Яков отговаря на новозаветен, на Павел, мисля, че е абсолютно несъмнено, че отговаря на степента на самосъзнанието. Павел е един от първите християнски философи, много развито образован, колос за тогавашното време. И разбира се, посланията на апостол Йоан отговарят на степента на ученика и на свръхсъзнанието. А в това отношение бих искал още нещо, една вметка, така, понеже сме на тема ученик, и че ученикът, според мен, това, което учителя казва, не е конкретен човек. Ученикът е степен на съзнание, степента на свръхсъзнанието, което потенциално притежаваме всички сме кандидат ученици, а при някои е актуално. Тоест определена степен. Сега, по отношение на човешкото тяло. Сега всичко това, дето говорихме от тук, ще кажете, хубаво, ама някаква философия. Какво означава, например, старозаветния, степента на подсъзнанието? Означава здрав стомах. Стомаха да мели добре. Какво означава новозаветния, степента на съзнанието? Как мислите? Какво може да свърши? Бели дробове, според мен. Бели дробове, здраво сърце. Какво означава праведния? Здрава нервна система. Тоест всичко, което говорим тук, не е нещо откъснато от живота и нас. То е вътре в нас, в нашето тяло, в нашето съзнание. И чрез Библията, чрез четенето на библейските книги, ние можем да динамизираме тези степени на съзнанието в нас и в тялото ни и по този начин да оживеят, да ги разберем по-добре. И Библията, библейските книги са ключа към това. И още една мисъл от учителя, ако позволите. Силата на Библията е в прилагането й, а не в самата книга. Една мисъл за деня от преди няколко дни. Ще кажете, че Библията е свята, че няма подобна на нея. Не отричам това, но тази книга е в душата ти, в съзнанието, което имаш за нея. Тя е само отражение на твоята душа и всичко, което излиза от душата ти, още не е написано в тази книга. Тая пълнота на душата, която всъщност можем да изследваме успешно чрез библейските книги. И за 4 животни в книга Откровение само ще спомена нещо много кратко. Ще цитирам Рудолф Штайнер тук. 4 животни са, казва той, 4 главни световни сили, които чрез християнството приемат ново ръководство. Войната, в кавички лъвът, мирната работа, в кавички телецът, правдата, в кавички съществото с човешко лице и религиозният полет, т.е. орелът. И смятам, че тук по същия начин можем съвсем спокойно лъва да свържем с старозаветното съзнание и подсъзнанието, телеца новозаветен съзнание, съществото с човешко лице, разбира, отговаря на праведният или степента на самосъзнанието и орела, естествено, на нивото на свръхсъзнанието. И в това отношение 4 евангелия са всъщност 4 символа и 4 основни метода на работа. 4 евангелия могат да се разглеждат в този контекст като 4 метода, чрез които ние активизираме в пълнота степените на нашето съзнание. И когато ги активизираме, те вече работят и ние работим по друг начин, друго темпо, с друга динамика и така нататък. Искам да ви прочета още една мисъл от учителя. Надявам се, че не оттекчава много. Ние виждаме как подсъзнанието, което царуваше в почиващото състояние на клетката, постепенно, благодаря. Ние виждаме как подсъзнанието, което царуваше в почиващото състояние на клетката, постепенно се сменя към края на клетъчното деление с по-висока проява на съзнанието.
И в развитието на човечеството виждаме как по-ниските степени на съзнанието се сменят постепенно с по-високите степени. Как почваме от подсъзнанието и през съзнанието и самосъзнанието вървим към свръхсъзнанието. Подсъзнанието е началото на една форма, а свръхсъзнанието е в края й. Човечеството е минало през подсъзнателния и съзнателния живот. Сега то развива самосъзнателния живот, но постепенно ние ще влезем в съприкосновение с един свръхсъзнателен живот. Свръхсъзнателният процес обединява в себе си подсъзнанието, съзнанието и самосъзнанието. Свръхсъзнателният живот е граница, към която се приближаваме. Свръхсъзнанието ще даде друго направление на човешката еволюция. Подсъзнанието е закон на инволюцията, а свръхсъзнанието е процес еволюционен. А съзнанието и самосъзнанието са само това, което свързва тези два процеса. Съзнанието и самосъзнанието са равнината, която се образува между слизането и качването и която свързва двата велики процеса – инволюция и еволюция. Какво време имаме? Достатъчно. Благодаря за чудесния отговор. Така. Всичко това, което говорихме до тук, приятели, е тема в проект. Тя не е завършена и по-добре може би, че не е завършена, защото разработването и в детайли първо е малко по-дълъг процес и второ смятам, че от тук нататък като тема в проект е доста благодатна за разработване. Няколко извода от всичко това. Направо ще ги прочита. Работата с Библията активира и динамизира четирите нива на съзнанието и спомага за изучаването им. Например, четем Стария завет, Евангелието на Матей, работим с нашето подсъзнание, активираме архетипни образи, четем Евангелието на Лука, посланията на апостол Павел, пренасяме архетипния образ в самосъзнанието и го осъзнаваме пълноценно. В това отношение Библията е уникална, защото всички тези духовни архетипи в Стария завет се актуализират на нивото на съзнанието и самосъзнанието чрез определени книги на Новия завет. Сега, само нещо ще вмъкна тук още. Не бива да се абсолютизират тези аналогии в никакъв случай. Давам един пример. Какво означава камъкът? Камъкът. Ако четем Новия завет, то е символ както на Петър. Спомняте се ония стих, на твоя камък, на този камък ще основат църквата си и така нататък. Той е символ на самия Христос. Спомняте си и друг стих. Крайъгълния камък, който отвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла и така нататък. От друга страна, камъкът като представител на минералното царство съответства на нашите кости. И виждате как едно и също нещо може да бъде многоизмерно, т.е. затова апелирам към това да не се абсолютизират тези аналогии в никакъв случай. Чрез работата с Библията, чрез така поставения ключ, едновременно изучаваме и природата и себе си. И смятам, че тази връзка между тези три неща, нашето тяло, нашето съзнание, природния свят, четирите царства и библейските книги, чрез които ние изучаваме всичко това и които могат да бъдат ключ към изучаването им, смятам, че е една благородна работа на всеки един от нас. И с това пожелавам приятен събор. Благодаря ви. Ако има някакви въпроси или коментари, моля, говорете сега или замълчете завинаги, както се казва. Благодаря. Някой богослов нещо няма да коментира? Аз искам да те попитам нещо, понеже стана дума за това, че старозаветният човек е стомаха, новозаветният е голове. За свръхсъзнанието не спомена. Къде е ученикът, къде е учителят? Споменава ли? Не споменава, но според мен е в най-горната част на черепа. Фонтанелата. Фонтанелата, най-горната част на черепа би трябвало да съответства и въобще фронталния мозък горе би трябвало да съответства на тази степен.
А може да кажем, че това е прехода между физическия свят на главата и неговите мисли или това, което представлява, да кажем, етното тяло или нимбата, например, и свети състояние? Да. Да, може да се каже в тази посока. Разбира се, да. Разбира се, нимбите на светите са точно това. Нали, това е едно актуално свръхсъзнание, как мога да го нарека. Да. Да, аз отговорих. Ако да го дам на Андрей, ставаше дума за нимбите на светиите, т.е. ореола тук на светиите, който дали можем да го интерпретираме в тази връзка. И аз смятам, че изцяло, като съответстващо на едно актуално свръхсъзнание. Актуализирано свръхсъзнание. Благодаря за това чудесен въпрос. Обширна тема, примерно. Да, Христо, добре. Един коментар да направя. Значи, приятели, само един коментар да направя. Ние поброихме във всичките колко беседи започват с част от цитата от Библията. Значи около 1800 беседи започват с цитата от Библията. Това е почти половината слово. Също преброихме и колко цитати от Библията са използвани в всички тези беседи, тъй като в някои беседи са използвани 2 или 3 цитати от Библията, но са използвани са около 3000 цитати от Библията в всичките беседи. Виждаме, че словото е базирано един вид на Библията и на Стария и на Новия Завет. И също проброихме колко изречения от Библията са използвани в Завета на цветните лъчи. Знаете, че той е съставен от извадки от Библията. Около 700 изречения са използвани в Завета на цветните лъчи от Библията. Това е само един интересен коментар и факт. Благодаря. Да, благодаря, Христо. Това, което каза преди малко, Христо, само идва да ни подскаже колко е важна работата с Библията за всеки ученик в школата на учителя. Изключително важна. Не случайно след една кратка почивка Ники ще говори за тези наряди, свързани с Библията. Големия и малкия наряд, дарени в едно, мисля, че съборно слово беше. Да, работа с Библията, тя трябва да е ежедневна. И ако когато ние четем определени библейски книги и опитваме да ги прочетем през тези 4 степени в Старозаветен, Новозаветен праведен ученик, ще имаме според мен още по-голяма полза. Ами ако няма други въпроси или коментари, драги приятели, да направим една 5-минутна почивка, буквално 5-минутна, след което генерала, т.е. Николай Конакчиев, ще ни поговори върху темата за големия и малкия наряд в Библията. Само да погледнем часа. Сега е и 51, в и 56 да започнем. Благодаря.